Моето предложение за вас днес е печени пилешки дробчета върху лук. Крехки, сочни и вкусни се получават, а леко карамелизираният лук добавя още по-наситен вкус към тях. Пилешките дробчета, предварително почистени и добре измити, накиснах в прясно мляко за една нощ. Нарязах няколко глави кормит лук на едро. Лукът може да бъде и повече, и по-малко, според вкуса на семейството. Сложих го в намаслената вичка и наръсих сол и малко захар. Добре отцедените дробчета овкусих с соев сос, сух чесън, черен пипер, чубрица и малко сол. С солта трябва да се внимава, тъй като соевият сос е доста солен. Обърках ги добре да се смесят подправките и овалях всяко дробче в брашно. Хубаво трябва да се изтупа брашното след овалването. Подредих ги върху лука, едно до друго плътно, и напръсках отгоре с мазнина. Сложих ги да се пекат на 200 градуса до готовност за около 30-35 минути. Преди сервиране наръсих на кълцан магданоз. За пръв път ги приготвям така и мога да кажа, че се получават супер вкусни. Ще се радвам и тази идея да ви е харесала. Хубав ден ви желая!